съдба или както ние си го насъдбим. Има един цитат в Библията, аз не съм я чела, но нещо, което ми беше направило много силно впечатление. Всички царе са от Бога. Тоест всички, които са там горе поставени, не са случайни. Не са случайно поставени. Какво е казала Слава Севрюкова? Че всичко е точно предопределено, но има две неща, които могат по някакъв начин да променят съдбата. Това са много силна вяра или много силна любов. Ванга какво е казала? Тя се е опитала няколко пъти да спаси няколко хора от смъртта. Тя казва, че всичко е точно предопределено. Кой каквото има да изстрада, кой каквото има да изболедува, кой когато му е писано да умре. И хората, които се е опитал да спаси, просто не са имали шанс. Отредено им е било и така. Дали са имали шанс, всъщност кой може да каже, защото точно това е този живот тук и сега, с всичките предизвикателства, скърби и радости. Точно това е шанса. Затова, ако вие си мислите, че сте направили и сте наредили на някого клопка, или че сте оправили на някого живота, или че сте се възползвали от нещо, може би това просто е една игра на ума, а всичко е точно предварително определено. Кое да вземете, кое да е ваше, до кое да се докоснете, кое да ви помогне, кое да ви нарани.